Да ти видим сърцето, дали топти. Ще се наложи операция да правим, май. Слушай ми сега, ще те режим. Не може ли без да ми режете, бе? Сандвич ли ще ми правите? Аз не искам. Спокойно, няма да те боли. Ние ще те преспим. Донеси брадвата веднага, и сега ще почнем на първата степен. Аз с брадвата викам, той ме носи тетрадката. Значи операция на мозъка. Направо го махаме и почваме. Аз така съм си много добре даже. Спокойно, ние вече имаме нови методи с брадви. Не съм сигурен в това идея, знаеш ли? Доктор! Кажва, значи, преди да ми кажеш, аз ти разбрах какъв ти е твоята проблем. Боли ми ръката. Направо не го усещам. Изтръпнал, бе, доктор. Какво ще стане сега? Чакай, малко чакай, ще ти правим операция. Ама как да те го обясням? Направо изтръпнал. Не се чувства. Като пипам,